Знаете ли, че само за 1 минута можете да се справите с болките и напрежението в главата? Последния начин. Леко притискайки слепоочията, масажирате около 10 на секунди. След това масажирате ето тези 2 точки на челото. После масажирате фонтанелата, пак около 10 секунди. Масажирате ето тези 2 точки, които са в основата на черепа. Хубаво масажирате на върха на главата, хващате косата, леко започвате да я придърпвате, да я поускупвате, за да подобрите кръвообращението и напрежението вече го няма. За 1 минута сте се справили с този сериозен проблем. Ако ви е харесало видеото, последвайте ме и за други такива здравословни съвети.